Здравейте, драги приятели! Вие сте с новото видео предаване Доброхран на Здрав живот www.zdravživot.org. В това предаване ще ви представяме видеорецепти. Отдавна имахме желание да започнем тази дейност и ето, слава Богу, вече съм пред вас. Първата рецепта, която избрахме да ви представим, е за един сладък десерт с лимец. Той е доста достъпен. Ще видите, самата рецепта е много лесна, бърза и проста. И от опита ни много се харесва. Мисля, че сме я дали да опитват деца от година и половина до възрастни на много-много повече и сме видели как повтарят и потретват, което много ни радва, защото тя е една много по-здравословна алтернатива от много други възможности, които стоят пред нас. И така, надяваме се това предаване да ви е полезно, да ви предоставя здравословни алтернативи, които с времето да спрат да бъдат алтернативи, а да станат ежедневие. И така, за първата рецепта ни е необходим лимец, изчистен български лимец с минимално съдържание на глутен, толкова малко, че понякога не се отчита. Чист пчелен мед и кокосови стърготини. Самата рецепта не е съвсем сурова, не всичко е сурово. Ще видите, има запарване на лимеца в термос, но въпреки това, вярваме, това е една добра крачка. Разбира се, за който иска, може да го прави и с покълнал лимец. Но сме забелязали, че в термоса лимеца, понеже се набъбват значително повече от топлата вода, един вид става по-лесно възприемчив. И така, взимаме термоса. Това са около 100 грама изчистен лимец. Изсипваме го. Отиваме на чешмата. Слагаме цедката. Пълниме термоса. Разбъркваме добре. Изливаме. Така няколко пъти със студена вода. Може също да направим без цедката, докато започне леко да прилива. После леко изливаме, за да може прах и разни остатъци от чистенето да паднат. Разбира се, лимеца преди това сме го почистили, за да няма камъчета и разни други твърди предмети. Отивам. Така. След като сме изплакнали лимеца, следва да го залеем с гореща вода. Водата е изворна, за да може после да я пиеме. Тя ще стане една хубава, чудна водичка, която може да изпиете вместо чай. Разбира се, препоръчително 1 час преди или 2 часа след хранене. Количеството на водата спрямо лимеца може да е 1 към 3, а може и да е повече. Аз често слагам повече. Затваряме термоса. Изпращаме добри мисли. Представяме си нивата с пожълтели класове лимец. Благодарим за благата, които имаме и оставяме за няколко часа. Колко няколко? Много зависи каква е температурата навън. Лятно време, понеже изтива по-бавно, тогава може би за 4 часа е готово, може и за 3. Зимата понякога от вечерта до сутринта е станала. Опитайте, вижте, има различни степени на ставане. Понякога лимеца много се разпуква, понякога не толкова. Не е нищо сложно. Трябва ви лимец, цедка, течаща вода, мед и кокос.
и приятели, с които да го споделите. Връщаме се след няколко часа, за да продължим с рецептата. Здравейте отново! Няколко часа по-късно лимецът е престоявал в горещата вода в термоса и е време да го извадим. Така, на помощ ще ни дойде цедка и буркан. Ето така, изливаме вълшебната лимецова вода. Когато го заливаме, може да направим това заливане с питейна вода, за да може после тази хубава водичка да изпиеме. В нея, вярваме, има също чудесата на лимеца. Така, оставяме водата на страна, взимаме една купичка и изсипваме лимеца. Много често, ето и тук може да се види, той малко се е разпукал. Ето така, вижте. Разпукал се, доста е набъбнал и омекнал. И сам по себе си е много вкусен. Също може да се добавя към салати, към разни сосове. Но в днешната рецепта ще добавим кокос и мед. И ще стане един много вкусен и сладък десерт, който не само може да замести, ами може да измести много други сладки десерти, които нямат толкова чудесни съставки. Добавяме няколко лъжици кокосови стърготини. В случая 4. Добавяме мед. В случая около 2 лъжици, после според вкуса и желанията може да се променят. Така, разбъркваме. Благодарим ти, Лимечо, за чудните зранца, с които ни носиш сили, за да живеем на земята. Така. Разбъркваме добре. И сме готови. Пред нас имаме един вкусен, сладък и доста здравословен десерт от лимец, малко кокосови стърготини и чист пчелен мед. През времето сме споделяли този десерт с доста хора и много е голяма радостта ни, че всички много го харесват. Виждате, той е съвсем лесен, достъпен и надявам се и тези от вас, които го пробват, също да им хареса. Ще се радваме да ни пишете, да ни дадете обратна връзка за рецептата, как ви се е сторило, дали е ясно всичко по приготвянето. Благодаря ви, че бяхте с Доброхран, новото видеопредаване по здрав живот за видеорецепти. Всичко най-добро, до нови срещи!